застанем от да докарат на, на цвят. Тук сме първи ден за риба. Това тук е Диан, който лови на буната. Тази буна е някъде към километър и половина дълга. Тук е един рибар от Африка, който ни даваше така ми. Научише как да ловим. Плавахме една заргана в началото, слоихме за стръв и една голяма риба изяде нашата стръв и избяга. Тук е канала. Фуджан ли какво беше? Аджиман. Аджиман. Там сега ще видим нашата кола, къде се намира, сме паркирали. Ето я. Приотката. Мисля, че е това. Тия камъни е 20 минути. Миша, с багаж от колата до тук камъните. Ето, вижте какви стръмни камъни. Остри. Това е Аджиман. Много се мотахме докато го намерим. Накрая го намерихме и няма никой. Само двама рибари. Това е целият плаж. Малко Диан хвана третата заргана. Я подарихме на този юнак африканец. В знак на благодарност. Ще ви показах как трябва да ловим. Най-вече на Диан. Ето го. Ето ги цъкамите. Това са на Диан. Къмчетата. Тая пръчка не знам кога. Оп. Ето така ми. Ето. Ще го са избали очите. Питаме как върви рибата. Ама сериозно. Ама сериозно кажете сега как, колко голяма риба щяхте да хванете. Може ли да покажете? Чакай да взума малко да тъкон, че не го фаща в камерата. Така риба щяхме да хванем. Щеш да хване той. Всъщност аз... чакай да обърна. Всъщност аз хванах рибата, но той пожела да я изтегли и в момента, в който изтеглише, я изтърва. Така е. Изтървава ми с къса, стоманения повод. Стоманения повод с къса, казва. Значи е бил
Не е бил от шведска стомана, а е бил от китайска стомана. И се развърза. И това е. Ето, първата риба, познайте каква е. Акула! Това е моята риба. Я покажи. Усмивка. Ма обърни е така. А, така. Не, това е дъното. Гърба е. Каква? Гърба е това. А, теле, я. Мисля.